Здравейте, хора! Адио! Аз съм Йони. Аз съм Еми. А вие сте с Трио Забавления. Така, изгледайте този скетч, който ще направим, а именно топ 6 спортиста. Абонирайте се за канала, оставете палец нагоре и напишете бързо един коментар отдолу. Продължавайте да гледате. Майко, тези мускули трябва как да ги стегна. Това е. Трябва да изтегна тези мускули тази ваканция. Стягам се. Майко, сега тия краката толкова хубаво ще ги стегна с клекове, че е направо не вмисля мисли. О, така, перфектно. Ей, как си ги стегнах. С 3 клека и така става работата. Гле. Тази година и тази ваканция, ама така, трябва да отслабна. Ама защото няма да... Продължавам да отслабвам, няма време. Това ще продължа след малко. Майко, тази ваканция, тия стълби, сега ще ги изкачам. Айде ги слезнем.